Какво да ви кажа? Може би просто да ви кажа, че едно нещо от мен, ние отворихме един разговор с Цветан Тодоров. Първи и последен път, когато имах късмета да го видя, започнахме един разговор, който не довършихме. Той имаше толкова много посетители, толкова много хора искаха да го видят, да го пипнат, да се докоснат до него, да вземат автограф от него, че разговорът ни увисна. И затова за мен лично тази зала е един продължен разговор с него и се надявам, че този разговор от 20-21 век, между поколения, между езици, култури, този мост, който Цветан Тодоров представлява, защото първоначално нашата идея беше да изградим един мост, ние си го представихме като мост, като посредник, като средище. Този мост да просъществува чрез тази зала и тази зала да бъде един мост към по-голям мост, към по-дълъг и сериозен разговор. Думи на професор Гарнизов, който да ни покани след това и на чаша вино в ресторант Артес. Благодаря ви, че бяхте с нас, да бъдете професор Гарнизов. Вижте, тези хора бяха страхотни хора. И Цветан Тодоров, и Богдан Богданов. Имаше един момент, Цветан Тодоров беше плашен от заварицата българи, които се появиха в Париж 1991-1992 година и нямаше да се срещне с мен, ако не беше лично, не бях лично препоръчен от Бога. Това беше един мил момент от моя живот. Водих си някакви бележки, гледах ги скоро, но най-ме порази излъчването, той много приличаше на вас сега. Нямате представа колко много приличате на Олфин Цветан Тодоров, който видях 92-а година, ако се навържа в който. И тук сте малко като видение. Знае, че не е любимата роля на моята дъщеря да се представи като дъщеря на баща си. И дълбоко подозирам, че и на вас това не е любимото отбро. Ама какво да правиш? Богданов, докато беше млад, непрекъснато критикуваше баща си, а баща му критикуваше двойно повече и то пред нас, студентите, примерно от Народната библиотека. Не ли помниш? Иван Богданов, като се появи, така се една купчина книга. Айде бе, кога ще я напишеш тая книга? 2-3 месеца и следващата. Горе-долу този замах и този тип интелектуалци беше и бащата на Цветан Тодоров Боров. Мащабни хора, позитивисти, работят много, колебаят се малко и създават синове граждани на света. Голяма работа. Голяма работа. Казвам го това, вижте, да се похвалиш, че се видял с Цветан Тодоров и не си си довършил изречението е по-хубаво, защото имаш мотив да... Той тогава напитваше, а понеже съм антрополог по професия, той вече се отдалечаваше от антропологията. Не му стигаше този вид антропология, текстологично, херменевтична с метафората за културата като текст, търсеше някакви неща отвъд това. Вече отдавна беше избягал от структурализма и тогава опитваше тая формула. И каза, аз край на краищата ще се окажа умерен хуманист. И аз не разбрах какво има предвид. Значи след това, примерно ми е говорил 20 минути какво има предвид, защото аз съм имал какъв смисъл у мен. Или хуманистът, или неговия приятел Богдан Богданов, не използваше думата хуманизъм. И не даваше дума въобще, т.е. синовете на двама големи българи. Един не описваше себе си като умерен хуманист в този момент, а Богдан отказваше въобще с тежка дума хуманизъм, както и тежка дума от типа, да кажем, морал. Той се стряскаше от такива големи думи. И аз
Дори не мога да помня какво... Записал съм си това и не помня какво ми обяснил, какво има предвид. Ама години наред след това в книгите. Една след друга, една след друга. Аз виждам в продължение на този разговор, който е от началото на 90-те години. И този тип общуване, в който присъстват призраците на нашите бащи, призраците на нашите учители, призраците на книгите, които сме прочели, с продължаващия разговор по големи теми, които няма как да бъдат завършени, това накратко, и това е дългата дефиниция на университет, и в този смисъл, разбира се, тая зала е малка, и разбира се, имаме обещанието на професор Методиев и на доктор Текев, който беше тук при откриването на церемонията, че в новия център, който правим отзад, корпус 4, вътре ще има голям форум, голяма зала за дебати, която ще се нарича Света Антонова. Сега ще видим, ако сме доволни от този екип, ще го поканим да се развихли там, защото те искат мост. Сега трябва да в екипа да включите и архитект, защото там тази авантюра с продължаващия разговор, тя не е лесна, но това са нещата, които придават смисъл на университета, на образованието, на срещи като тази вечер. Иначе това би било някакъв акт на формалност с привкус на, да не знам, на нещо музейно. Не е музейно, не е формално, топло е, истинско е. И сте оцелили естетиката? Оцелили сте естетиката? Аз после ще питам професора Танасов, на коя от снимките е истинският сенатор, тези, които тук са подправили? Защото тази зад мен е, тя е леко язвител, това не е този Цветан Тодоров, който аз съм виждал. Нали, има други, където по-критичен, по-така настойчив върху детайла, по-скрупулезен. Има една снимка, на която се вижда как се опитва да снесе думата, като оформя устните си. За мен това е спомена за Цветан Тодоров. Вкусваше думите. Преди да произнесе една дума, независимо, ние с него сме говорили на френски, моя тогава беше доста лош, неговия къде на светлини години. Още тогава и до смъртта му и всички интервюта и каквото съм гледал с него, увиждам как и в писмените текстове се опитва да вкуси думата, да не я изпусне, да се изтъркаля сама думата, да говори, вместо него. И това е голям урок, който лично аз никога няма да забравя. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Каня ви в Артис да продължиме разговора на чаша, няма шампанско, защото сме стиснали. Каниме и призраците на дядовците и на основателите на университета. Благодаря на нашия ректор за това, че с нас добре, приятна вечер и весели продължения на разговора. Благодаря. Малко се тя залея, спомни.